YouTube! Тук сме с КСА 12 и продължаваме втори епизод снимане. Както виждате, железарията до едно изгоря. И къщата ни явно. Не, тя не е изгоряла. И виждаме един паяк, който ще убие с моя нов железен меч. Тате, виж, имам железен меч. Ето ти. Намери го в железарията. И нямам живот. Искам да хапна хляб. Искаш ли ти хляб? Имаш ли живот? 3 сърца и половина. Добре, ще ти дам хляб. Идвай при мен. Ама, къде си? Да, ето. Виждам ти табелка. Виждам ти да... Какви са тези стрели? Взех 2 стрели. Това са от умрялите скелети. Обърни се да ти дам хляб. Заповядай. Хапни си. А това какво е, дето? Кое? Това е отровно пилешко, нали? Не, това е зомби пилешко. От умряло зомби. Това е зомби кълка. От нея може да се отровиш. Къш, овца, къш, овца, къш, овца. Ето, гледай сега как ще се отровя. Искаш ли да ти покажа как ще се отровя? Маш, това ще бъде с пожара. Само тази къща май ще изгори. Наистина? Добре. Тате, как да си взема малко от живота? Да умра. Нали, хапваш пържело и готово. Искам да ти покажа какво става, когато изядеш кълка от зомби. Леглата ни къде са? Легла? Аз съм я запомнил. Гледай сега. Някакъв паяк. Нормално ли е паяк през деня? Да, нормално е. Те не умират. Добре, сега гледай. Гледай. Гледай какво става, като изядеш зомби кълка. Гледай. Защо не ми взе от живота? Как да си взема малко от живота? Сетих се. Ще накарам паяка да ме нападне. Къде е той? Ето тук се скрижат едната изгоряла. Зад железарията. Добре. Идвам. Къде си? Ето. Не, няма го паяка вече. Добре, виж. Ето го. Ето го. Ела да видиш. Ела да видиш. Идвам. Добре, гледай сега. Гледам. Гледай. Гледаш ли? Да. Гледай сега. Сега той ще ме удари. Добре, стига си ме ударил. Гледай сега. Вземи 3 живота. Къде си? И сега гледай. Като изям пилето, какво ще стане? Какво? В тази версия може да се яде зомби пиле, ама че скапана версия. Добре, май пожар свърши. Не, още чувам платене. Ти чуваш ли го? Да. Откъде идва? Добре, отивам, ще направя въглен. Трябва ми кирка. Сетих се. Отивам в железарията. Може от факт. Ще си изпека малко въглен. Ще направя въглен. Виж ограда да събирам. Ограда? Не дей, както щеш. Няма ли да направим ферма вече? Няма, чак в 4-ти епизод. Сега няма. Първо трябва да се разположим. Да съберем реколтата, докато въгленът се става. Аз взех малко това. Тия другите растения какви са? Това е жито, което взимам сега. И посаждам. Взимам, посаждам. Аз направо да взимам, без да посаждам. Не, трябва и да посаждаш. Иначе няма да израсте отново. Как се посажда? Няма да ми обясняваш сега. Не знам. Чакай, виж. Ето сега. Ето, посадих. Да. Денят свърши ли?
Давай да се Абе, стъпках реколтата. Тате, какво правиш? Не се обира така. Спри, спри. Само израслото жито. Само такова жито. Само ето това Да. останалото жито, само него можеш да макаш. Иначе няма да ти даде жито. Давай бързо в къщата. Защо? Къде? Коя беше? Стъмнице. Идвай след мен. Ходиш ли след мен? Плътна за теб. Добре. Ето я. О, чакай! Факлите ми! Тате, отивам на бой да си взема факлите. Добре. Аз ще се опитвам да се кача. Айде, качвай се. Знаеш, че ми е трудно. Мгм. Да. Ти отскоро я играеш. Виж, значи, не, чакай още. Няма да си. Или пък. Добре, лягаме си. И я го пожарате, да. Или още пожар. Лягай си. Ей, какво правиш? Защо го чупиш? Ма, Какво правиш? как да си го сложа леглото си? Слагай го, бе. Скочи и го служи. Сложи го. Браво, лягай си. Добре, айде. Аз отивам да си взема въглена, да направя факли. Трябват ни факли за селската къща. Ето, изпечени са. Готово. Правя факли. Искаш ли факли? Да. Добре, ама имам само 8. Не ми трябва. Добре, Аз потърси. просто ще си взема от тези на селото. Ей, не ги взимай, те осветяват селото. И как ще ги стигнем? Няма, добре. Оставих само Тате, не мога да ги стигна. Остави е все една. Във въздуха си остане. Нека си сиди там. Не бе, не може да направя да нахабим факли. В смисъл, Добре. А морковите как? Само си ги бере, те си растат. береш си ги и после трябва да ги засееш. И как си засееш да засееш? Когато... Гледай сега. Гледай сега. Това ли са морковите? Тук бяха, да. Да. Добре, гледай. Когато вземеш моркови, ето, сега наблюдавай. Стъпка го. Стъпках реколтата. Гледай, не стъпвай там. Гледай сега. Мръдни се от реколтата. Падни във водата. Гледай сега. Натискаш и взимаш 2 моркова. Единият го посаждаш, а пък другия си го изяждаш. Ясно? Натискаш, за да го посадиш. Абе, тате, каква е тая дупка, която си е направил? Добре. Исках вода да взема. Тате, не се взима така вода. Трябва ти кова. Трябва ти 3 желязо. Отивай в мината за желязо. Да си направя мина. Абе, не знам. Може би тук има мина. Има ли, според теб? Може да си направя. Мисля, че... Ето тук. Добре, Ще го закопая. потърси в мината ти. Така. Добре, потърси в мината ти. Намерих мина! И паднах в нея. Ела ми помогни да си скача. Къде си? В мината. И умрях. В коя мина? Там, където беше паднал. О, Да, нещо гори наблизо. да, знам. Трябва да този пожар. О, виждам те. Виждам ти нещата. Откъща с леглото си. Ще слеза долу, ще направя стълбички и ще слеза долу. Защо този пожар го виждам там? Не минавай през него. Бързо отивай във водата. Гориш ли? Не знам. Гръмна.
Кое е гръмнало? Някакво същество, което прави дупки. Крипър, бе! Крипър! Оф, бе, никога не си играл тази игра, като че ли. Потъна в една водна мина. Езерце. Това не е водна мина. Вир, басейн. Вир, басейн, се... Тук има прасета и овце. Още един крипър виждам. Да. Фантазиорус. Бягам. Къде е тази мина? Идвай при мен, виждаш ли ми табелката? Не. Явно съм далеч. Аре бе, тая кокошка ме бута, ще падна. Аре бе, къж! Ще те убия, бе! Видях. Ай! А добре сега как да сляза без да се прибивам? Не виждаш ли, че правя стълбички? Видях. Ето. Готово, взех ти нещата. Леле, имал си доста неща. Ами, тя не е много голяма мина, изглежда. Къш, овца. Готово. Въпреки стълбичките отново падна. Добре, хайде да оберем този голд. Обаче нямаме кирки. Трябват ни кирки. Имаш ли пръчки? Тата, имаш ли пръчки? Не, нали ти... О, да. Ми- Дърва не съм събирал. Събирал си, има дърва. Ще направим. О, имаш и едно яйце. Аз съм взел и едно яйце, май. Правя хляб. Правя кирка. 2 кирки. Вътре ли си? Да, вътре съм. Обирам въглената. Аре бе, пак ли умря? Нищо няма. Добре, супер. Ей, тук има много въгле. Да го взема ли? Ще седа тук вътре в стаята, далеч от вратата, защото отвън има крипър. Добре. Ще гледам през прозореца пейзажи. Пресенца, овце. И гледам къде се виждам. Вече го няма. Добре, събрах голд. Събрах го всичкият. Готово. Идвам при теб. Свърши епизода. Добре, ви бог, явно това беше всичко от този епизод. Ние ги снимаме къси. Най-много 16 минути, най-много 15 минути. И да, това е. Ей, виж моркови. Чао!